Здравейте, YouTube! Това е втори епизод на мултиплеер Survival ми в сервера Castle PvP. И миналия епизод свърших тук само с ревю и такова. След епизода тук изкопах къде че е къщата, може би. Тук надолу ще продължава. Се разклонява на няколко посоки. Докато не съм снимал, събрах малко дърво, там има една гора. Тук зад мен има един равин, който сега ще ида да експлорна. Обаче без да снимам, защото те са два равина, единия даже е с майншафт. 2 в 1. И сега ще ида да ги експлорна и даже първо ще построим малко базата и след това ще ида да експлорна, защото и без това след малко трябва да излизам и сигурно ще довърша клипа после. Изпекох тук малко камък, защото ще ми трябва сигурно. Още не знам какъв точно ще е дизайна на базата, ама ще го разберем това с времето. Така. Да сложим тук един крафтинг тейбъл. Ще направя малко стълби. Това ще взема и да видим как ще го направя. В сервера има 4 човека, защото нали, през деня още и те са на училище. Това е веднага след първия клип, който снимах, така че ако има някакви коментари въобще или нещо, не мога да ги видя сега. Ще ги видя след този клип, защото вече ще почакам малко. Да видя въобще дали ще гледа някой, дали ще събира и по 5-10 гледания. Защото то винаги като почваш и е трудно, никой не те гледа. Обаче ще се опитвам да правя качествени клипове и да мога да събера някой, който да му е интересно и да ме гледа. Все пак за това го правя. Какви глупости правя. Както казах, не знам какъв да е дизайна на това, което ще ни е къщата. И ще правя нещо така. Аз не съм по принципи въобще добър билдър, така че няма да стане нищо красиво. Това става. Да направя 2 врати. Така, да видим как ще изглежда. Не знам. Тук е някакво по-празно отгоре. Ако направим така. Нещо е така. Не ми изглежда много хубаво. Ама така, да видим това къде го направя. Това на какво прилича? Но почти нищо.
Там трябва да скача своя блокове. Тук е един и... тук не трябва. Така. Там трябва. Направо цялото ще бъде пълна. Така. Това на нищо не прилича, честно казвам. Ако тук отзад сложа примерно кабелстон. И така. Това е някакво криво. Това не трябва да е тук. Това примерно тук. Така. Нещо такова. По-нататък ще го оправям. Сега. Тук трябва да измисля нещо за вътре. Защото това със сигурност няма да стане така. Не знам какъв този лек ролбак на блокове. Би трябвало да няма никакъв лак. Сигурно, защото съм на бая далече и тук не са заредили още хубаво нещата. Така. Чуда се, единият вариант е така. Само да си направя още малко стъпки. Секунда. Е така някакво. И тук или примерно вътре да е с редстоун лампи или глоустон. Или глоустон отгоре килимче. Не знам. За сега мисля да го оставя. Така, защото временно. Пак после, ако измисля нещо друго, ще го правя. Не знам. Става горе-долу. Яко сложно. Така, ако сложим блокове. Не знам, пак става. Така, сега това трябва да махна още едно блокче нагоре. Надолу ще има стаички към chest room, potion room, всякакви такива глупости, които мога да се сета. Даже вие може да предлагате какво да строя тук надолу, какво да има. Така. Тук се чудя да ги менкам с дървени и с каменни стълби, не знам. Примерно... Не знам как примерно. Сега ще... Опа. Примерно е така. Не знам, да става. Или може с Stonebrick стълби. Сега ще видим как ще стане. Така.
стени, е така малко по-хубаво. Така. Тия стени тук, че трябва да измисля нещо и за тях. Ама... То това ще е после. Добави ни се Warp Paint и Warp Nether, Warp PvP, които ако не забравя, ще ги покажа в края на клипа, пак ако не, някой друг път. Така. Ами, аз ще спра за малко клипа и... Опа, нещо лаги. Спирам за малко клипа и... После... Ще се върна и ще достроим малко или направо ще покажа като има малко напредък или... Да. И тук съм отново. Тук що се връщам от... Експлорвах там равина. И сега ще ви покажа какво си взех. В смисъл, какви материали се здобих. Само да взема това, че нямам храна. Ето тук малко Iron 57. Малко кол, че нямах никакъв. Убих един ендерман. То това е като цяло. Аз не съм експлорвал целия равин още. Така че... Ще има още айтеми, ако иде да го експлорвам. Работих малко по чест рума и сега ще ви покажа как стана. И мисля това да е целият дизайн. Сега. Така. Тук го оставих така. Това като някакви вазички. Тавана не е готов. И това тук така слизаме надолу. Това отстрани е така с вода и огради. Не знам, мен ма кефи. И тук не знам. Може още малко надолу и после с разклонение ще има. Да. Ще им се опитам да направя яка. Това отвънка нищо не съм променял. Тук може смена с стълби, не знам. Така. Друго какво мога да направим сега, защото строих малко там и сега ми мръзна строя. Има един човек в сървъра. Може да им да поексплорна другата част от равина и това да е, ама няма да показвам цялото експлорване ми, само част от него. Само да си опече тази храна, че нямам. Трябва да си направя някакви ферми за храна, защото нямам никаква храна. Даже ето тук сега ще я направя набързо. Тика да си направя. Трябва да си намеря моркови или картофи, че да си направя, нали, градина за моркови или картофи. Виждате, тук в чата дигам умения. Да, тук съм си сменял гейм мода, защото ходих да оправям един ларп. Беше бъгнато PvP-то и така. И нали, защото аз не през цялото време си оцелявам тук. И... да. Така, взимам малко айрон, ако се щупи нещо. Първо да си направя един меч, че той ще се щупи. Долу има и още един равин, в който има и майншафт. Така че...
Може да ида там после. Да търпя. Нямам торче. Така. Дърво си взема. Така, вече май сме готови. Да вземем набързо тук малко вода. Ето го равина. И сега слизаме долу. Така, ето тук аз не съм го експлорвал, просто видях там една дупка към майншафта и просто отидох нататъка. Тук сега ще обереме. Само да се стече тази вода. Там има айрон, ще го взема. Опа. Тук не съм идвал, то не е нищо. Така. Там няма нищо. Тук да вземе то кол, че винаги мога да няма полза. Това ми дава по някой път по 2 блокчета, защото е тук отстрани. Нали дигам левел и скил на копането ми и това ми дава по някой път 2 блока. Сега съм сфорчен, но сега сигурно няма кой знае. Ето, сега ми даде трайран вместо 5. Чух един скелет, ама къде не го чух, не знам. Тук има един айрон. Очудващо е 8 часа и пак няма никой. Вчера се бяхме събрали бая хора. Ма днеска нещо няма никой. Не знам защо така. Тук нещо друго. Мисля да не снимам цялото ми, направо се включа като свърша и там намеря какво правя. Така, пак съм тук. Покопах по-малко, събрах и стаки 4 айрон. Аз пак не копах много дълго, защото ме мързеше. И така и не измислих какво да правя. Много друго в този епизод, обаче мисля да приключвам епизода, обаче преди това да ви покажа новите ларпове, които сме направили. Така, да си оставя тук айтъмите, защото да не си изтрия инвентара после без да искам и да няма никакви айтъми после. Така. Имам 23 лева от цялото копане. И преди и от сега, така че мога да енчантна нещо после, ма тъй като нямам enchanting table, мога на енчанта на спална дете. Така, това е Warp End. Тук долу като слееш вече е PvP, горе не. Тук сме направили някакво такова като jump, да можеш да се качиш. Тук някакви дървета има. Има и дупки, където може да скачате да се биете. Чакайте, сега ще ви ги покажа. Обаче с тия малки чънкове. Така. Ето тук е едната дупка. Не кой знае какво, но може да скачате да се биете тук. Лак, недър. Опа. Тук фреймовете. Правиха се. Това е в Warp Nether. Тук няма PvP никъде.
Махнати си всякакви мобове. Е това отстрани. Аз съм го строил, не знам дали въобще е хубав или мяза на нещо. Ама да, това е спам ви тук и отидете на там, на където искате, няма PvP никъде, няма мобове. И последния нов варп PvP. Тук след това е PvP, това тук е някаква малка къщичка. И тук като излете е PvP. Е, тук има дупка, където скочите и не можете да излете и самотите. Ето, скачате, тук биите са. Обаче не можете да излете после. Ами, това са новите ларпове. Сървър, както казах, е още нов, затова няма много хора. Ако ви е харесал клипа, дайте лайк, коментирайте, абонирайте се за мене и очаквайте още клипове скоро. До следващия.